Благодаря, господин Председател. Госпожо Министър, уважаеми колеги! Аз така чух много подробно изнесения доклад от колегата Кирилов, но мисля, че има доста неща, които не са упоменати и трябва да бъдат упоменати в зала. Във връзка с така представения доклад искам да изкажа някои свои забележки и притеснения. В доклада са представени общо 12 проблемни групи, поне така са упоменати от докладващите, които представляват така интерес като цяло на комисията или на органите, които са ги така обследвали, бих казал. В нито една от тези 12 групи обаче аз не намерих информация, която да е изнесена от нашите органи относно съдебни дела от Европейския съд за правата на човека, свързани с правата на ромите и правата на малцинствата. А такива дела доста има там. Колко такива дела има, колко са печеливши и колко са губещи. Ние нееднократно сме получавали критики от съда и от комитета на министрите към Съвета на Европа за пропуски и за проблеми в така точно в тази тематика, свързана с малцинствата. Уважаеми колеги, аз мисля, че 99% от подадените жалби, свързани с правата на ромите и правата на малцинствата, са печеливши в Европейския съд за правата на човека. Защото ние многократно сме ставали свидетели от страна на български институции и общини, примерно, които събарят жилищни постройки на роми, като те и децата им остават без покрив над главите си. И точно заради това България е получавала многократно критики от Комитета на министрите към Съвета на Европа. Госпожо министър, аз бих искал да попитам, защо тези критики и констатации ги няма във въпросния доклад? Те не са ли важни за нас? Може би някой чиновник просто е решил да ги спести, или дали това е поредната политическа маневра, която замазва проблемите на ромите и проблемите на малцинствата в България. Така или иначе, в самия доклад аз мисля, че е добре да упоменем, колега Кирилов, някои от така най-интересните факти, или поне три от групите, които са, и това са именно три от групите, упоменати от секретарията на Комитета на министрите, са свързани именно с нарушения заради причинени телесни повреди и смърт при необоснована или недобре планирана употреба на огнестрелно оръжие от служители на полицията. И за голямо съжаление, по-напред в доклада, всеки един от вас може да види, на страница 10 е упоменато, че за съжаление, пак казвам, делата в тези групи продължават да се увеличават. Въпреки направените някои козметични промени в Закона за Министерство на вътрешните работи, до сега не се предприемат ефективни мерки за гарантиране и провеждане на бързи и безпристрастни разследвания към полицаи, които са превишили правата си. Освен това, Комитета на министрите към Съвета на Европа продължава да отстоява въпроса с особена острота, а именно необходимостта от конкретни мерки за осигуряване на възможност за идентифициране на маскирани полицейски служители, работещи най-вече в специални части, срещу които има оплаквания за нечовешко отношение, както и за осигуряване на безпристрастност и независимост на полицейските служители, които под някаква форма участват в разследвания или проверка на други полицейски служители, срещу които има оплаквания за неправомерна употреба на сила. Така, например, в решението по делото Христови срещу България, Европейският съд за правата на човека е приел, че когато обстоятелствата са такива,
че властите са задължени да използват маскирани служители за извършване на задържането, последните трябва да бъдат задължени да покажат видимо някакви анонимни знаци за идентификация. Например, число или буква, за да могат тези полицаи да бъдат идентифицирани. Утре, когато някой от всички тези нахлули някъде полицаи с маски и с маскировъчно облекло, някой от тях, ако си превиши правата, еми той, шефа на операцията, може да каже: абе, това не са нашите полицаи, едни мутри влезнаха оттам, някой от мутрите беше. Затова, според мен, тази забележка е абсолютно основателна и немалко български граждани са имали оплаквания от такива случаи. И след това те остават неразкрити и остават безнаказани. И затова България претърпява санкции и бива осъждана от съда. По този начин наистина може да се даде възможност, когато са идентифицирани, да бъдат разпитани в случай на оплакване относно начина, по който е била проведена операцията. Изпълнението на това изискване, произтичащо от практиката на Европейския съд за правата на човека, налага да бъдат наистина приети съответните изменения в Закона за Министерство на вътрешните работи. Не знам дали това в комисиите сте го разглеждали, аз съжалявам, че не съм бил там. Член 91 и член 150 от правилника за прилагане на закона. Тук е моментът, уважаеми колеги, ние като народни представители, и приканвам всяка една от парламентарните групи, да инициираме промени в член 91 от закона и в член 150 от правилника за прилагане. Правя това предложение, за да може наистина така да бъде създадена прозрачна и ефективна промяна от всички нас. И много бих се радвал, ако тази промяна получи подкрепата на всички парламентарни групи, защото тук няма нищо политическо. От това зависи авторитета и репутацията на България пред света. Малко актуална статистическа информация също така ще си позволя да дам. Съгласно официалната статистическа информация на секретарията на Европейския съд за правата на човека, за 2014 година държавите членки с най-голям брой осъдителни решения, установяващи поне едно нарушение на конвенцията, са: Русия – 122 решения, Турция – 94, Румъния – 74, Гърция – 50, Унгария – 49. Така, в тази класация за 2014 година България се нарежда на 12-то място с 18 решения, установяващи поне едно нарушение на конвенцията. Към 31 декември 2014 година по-голямата част от висящите дела са били срещу Украина – 19,5%, Италия – 14,4%, Русия – 14,3% и Турция – 13,6%. По критерий брой висящи дела, разпределени на съдебен състав, България се нарежда на 16-то място с 969 жалби. Посочените цифри потвърждават тенденцията, както каза колегата Кирилов, на намаляване на броя на висящите жалби срещу България. И след като години наред страната ни заемаше между 7-то и 9-то място в тази класация, през 2014 година България трайно е извън 10-те страни членки на Съвета на Европа с най-много жалби пред Европейския съд за правата на човека. Уважаеми колеги, забележете в каква графа обаче България влиза, в какъв сравнителен анализ. Между Украина, Русия и Турция. Айде да кажем и Италия, която е 60 милионна страна. Факта, че в този доклад се прави сравнителен анализ с страните Украина, Русия и Турция, за които така всеки нормално интелигентен човек би трябвало да има претенции да познава така законодателството им, така от обща практика, свързано с правата на човека,
Е, мисля, че това не са страните, в които правата на човека са така страни с най-утвърдена и хармонична практика. Нито Русия, нито Украина, нито Турция. И не заради друго, а дори заради това, че това са страни, които не са член на Европейския съюз. Уважаеми колеги, всички ние сме чули, че и в трите тези държави многократно се има случаи, в които просто ей така изчезват хора безследно, включително и журналисти, и никой не може да ги открие след това. Мисля, че това е абсолютно така недостойно за нас, за България, като страна член на Европейския съюз, да се сравняваме с държави точно в това отношение, защото те не са за пример просто. Те са на светлинни години от всяка една европейска държава, член на Европейския съюз. И един вид ние казваме, госпожо министър, ето вижте ни, ние колко много сме постигнали, по-назад сме в класацията от Русия, Украина и Турция. Е, това ако са ни целите и ако ние си поставяме такива цели в такава класация, да се сравняваме с страни, които са извън Европейския съюз, мисля, че това не е похвално за нас. И именно защото поредните дела, поредните осъждания, ето днес пак четах в пресата, че има поредно дело, сме осъдени за 85 000 евро да платиме, за това, че сме извън рамките, извън синхронизацията на това законодателство. И най-вече това бърка в джоба на българския данъкоплатец, на всички нас. Така, друг важен момент, който не можем да подминем просто ей така, е статистиката за общия брой на подадените жалби към Европейския съд за правата на човека за 2010, 2011, 2012, 2013 и 2014 година. А именно, за 2010 имаме общ брой подадени жалби 3450. За 2011 имаме увеличение 4050 жалби, 2012 3850 и значително, забележете, значителен спад през 2013 година на 2450. Тук не е лошо, колега Кирилов, и всички колеги, така най-вече от управляващото мнозинство, да имат предвид, че наистина по време на управлението на ГЕРБ, абсолютно самостоятелно управление, най-много жалби, отправени до Европейския съд за правата на човека, има по време на вашето управление. Надявам се да си вземете поука от това и това да не продължава да бъде тенденция. Така, има статистика за 2014 година, колега Кирилов, но 2014 статистика е статистиката, получава информацията от 2013, поне така мисля. Така, видно от данните, неокончателни, представени от отдела за изпълнение на решенията, който подлага комитета на министрите, към края на 2014 година общия брой на български решения за стадия на изпълнение е 324, от които около 95 са прецеденти, решения, които поставят самостоятелен проблем по конвенцията, а не повтарящи се в други решения срещу България. Това означава, че извън тези 95 дела, които са прецеденти, останалите 229 са дела, които до голяма част от тях се повтарят по едни и същи теми. Ето това, уважаеми колеги, е истинска фактология, която ни показва, че ние имаме нужда от корекция на законодателството. Да променим законите така, че да сведем осъждането на България от Европейския съд за правата на човека до минимум. Най-вече защото това бърка в джоба на данъкоплатеца. Мисля, че трябва да си поставяме по-високи цели. Ако се замислим, уважаеми колеги, представете си, когато се включи правораздавателната машина в България да работи по определен казус или дело, съдии, прокурори, следователи и всички тези разследващи органи изразходват десетки хиляди, стотици левове за бюджет,
за ток, за интернет, за хартия, за заплати, дори за парно за кабинетите, в които работят. И след това Европейският съд по правата на човека се оказва, че осъжда съвсем обратно. Всичко това е загуба за данъкоплатеца. И в заключение, уважаеми колеги, към всяка една от проблемните точки, упомената от Комитета на министрите, към Съвета на Европа, ни препоръчват незабавно и своевременно синхронизиране на нашето законодателство съгласно дадените препоръки. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Илиев. Други изказвания? Заповядайте, да. Министър Захариева, след нея и двамата ли? Господин след нея.